Днес ще питаме хората как се пише думата. Дали ще има правописни грешки и ще има ли хора, които ще си знаят абсолютно всичко, което трябва. Един ще ми трябва да напише една думичка. Тя е много лесна, братле. Даже от колата ще трябва да напише. Добре, да, пробваме. Айде. Така, сега. Напиши ми думата, братле. Отрепка. Аз ти държа ръска. Да. Я да видим какво написи сега. Отрепка. С О, нали така? Да. Страхотен си. Добре, я ми напиши министър-председател. Какво казвам, моля повториш? Министър-председател. Бе, сега тук не мога много да пишеме. Докъде стигна сега? Тел. Тук е, нали? Така. Да. Я да видим сега. Цитирах една грешка, братле. Така, диктуй ми тук буква по буква. П, Р, Е, Ц, Д. Е. Така, махаш Ц-то, братле, и слагаш Д и С. Да. Пред Д седател. Нали така? Да, прав си. Добре, нищо. Верно. Нищо. Пак горе-долу, братле, що се отнася до комфорта. Опа. Чакайте, моля ви се, ще ви блъсне трамвая. Чакайте. Стойте, успокойте се. Вижте, не е нещо сложно. Обещавам ви, че не е нещо сложно. Вижте, обещавам ви, че не е нещо сложно. Какво трябва да притежава на момче, за да те впечатли? Примерно G-класа, нещо такова, трябва ли да има? Не, значи, за да ме впечатли, трябва първо да е високо, Да, по-високо от примерно, мене. да ме аз не ставам. Примерно, ето му оператор е малко по-висок от тебе. Да, добре, Да, примерно. да може да се държи добре, в смисъл Добре. да има отношение. Так, да. Така, да. И да може да се говорим на различни теми. Добре, ти на какви теми можеш да говориш, примерно? Не знам, горе-долу на всякакви смисъл бих казала, че съм... Добре, а какви други изисквания имаш все пак към момчето, освен тези, които избори до сега? Трябва ли, примерно, да има пари? Трябва колкото да може да се гледа, смисъл да не са на мама и на тати. Ти, примерно, държиш той да те води по екскурзия, да ти купува неща за всеки един празник. И не, смисъл за мен това не е най-важното. Може да те изненада по друг начин, с нещо по-маничко. По-маничко, добре. Да. Днес ти кажа, че можеш да говориш на много теми. Сега, с нещо много лесничко ще... О, не. Слушай, имаш една пръчка. Тя колко края има тази пръчка? Два. А две пръчки колко края има? Чакай сега, две поръчки, едната има два, Втората другата колко има? 4. Значи общо има 6 или общо с 4? Така, две пръчки колко края има? 4. Две пръчки и половина. Колко края има? 6. Защо са 6? Защото тя половин пръчка си е пръчка. Пак има два края, нали така? Да. Добре, страхотно. Сега, друго въпросче. Примерно, представиш, че имаш 1 кг желязо и 1 кг памук. Кое е по-тежко? Равни са. Защо са равни? Защото са по 1 килограм. Добре, страхотно си, браво. Искам да напишеш думата отрепка. Отрепка. Пиши отрепка. Отрепка искам да напишеш. Давай. Чао, бе, Ти му дръж дъската, братле, не се смей. брат. Чао, брат. Отрепка думата. Брат, то не знам да пише. Дай да пише. Не знам скално. Това, коя е тази буква, братле? Коя е тази буква? Т. Как се пише отрепка? С Т. Представиш, че имаш пръчка. Да. Колко края има една пръчка? Колко края има една Да. пръчка? Колкото кончета има, не знам. Представи си една средностатистическа нормална пръчка, като микрофона ми. Като микрофон, Да, той има колко края има? Два края. Така, два микрофона или следователно две пръчки, колко края има? 4. Две пръчки и половина. Колко края ще има? 5. Защо 5? Де не знам. Аз съм off the card в момента, брато. Какво означава да карт? Примерно представи, че имаш 1 кило памук Ага. и 1 кило желязо. Кое е по-тежко? Кило желязо, брато. Защо? Защото желязото е по-тежко от перата. С какво занимаваш? Студент. Какво си, студент? Медицина. Страхотно! Много яко. Къде? В медицинска, в Софийски? Да, в София. Медицинска академия. Страхотно. 1 килограм желязо и 1 килограм памук. Кое е по-тежко? Няма еднакви са. Еднакви са, нали така? Добре. Да кажем, ако имаш една пръчка, тя колко края ще има? Два, Ако имаш две пръчки, колко края има? 4, Две пръчки и половина? 6. Добре, защо са 6? Защото всяка има по два. Точно така, браво. Ти знаеш как се пише отрепка? Да? Айде, дай, лад, ти ще го напишеш. Хвани дъската ти, братле. Много е интересно. Сега дай назад. Момчета. Дай назад. Тук не е с У, братле, тук е с буквичката О. Една пръчка, колко края има? Два, Две пръчки, колко края имат? 4, А две пръчки и половина, колко края ще имат? 4. Защо 4? А защото без значение дали пръчката е наполовина или цяла, тя пак има два края. Добре. Сега обаче трябва да ме слушаш внимателно. Една пръчка колко края има? Два, Така, две пръчки колко края има?
4, А 2 пръчки и половина, колко ще има? 6. Къде идваш? Върнах се от екскурзия. Къде си бил на екскурзия? В Велинград бях. В Велинград, ама на почивка или Да, на училище. от училище? Добре, и как беше? Как си изкара на екскурсията? И беше супер с приятели. Мацки имаше ли? Сега. Няма да го казвам. Имаше, да, имаше, ама нищо не сме правили. Да, добре, спокойно, няма да Кротко те беше. питам. Кротко, това е важното. Също не е важно да е кротко, абе няма да ти задавам повече такива въпроси. Какво трябва да притежава за теб едно момиче? Какво е най-важното качество в една жена? Ами за мен е, често казано, много важно момичето да те подкрепя, да е уверена и като цяло нещата, които ти се занимаваш, особено Да. както аз примерно съм на 16, Ага. на нашите години да има подкрепа от срещния човек. В смисъл да има разбирателство между двамата човека и това са някакви клишета неща, но реално са си факт. Реално си факт. Ти намерил ли си това момиче до момента? Ами аз често казано, точно това в момента си мислех даже преди да дойда. Че реално аз никога не съм бил във връзка. Никога не си. Ето ти е Никога не рано, съм бил спокойно, във не връзка, бързо. Но нали съм имал някакви занимавки, такива неща, но Да, нищо сериозно. пожелавам ти, братле, да си намериш Да, нещо аз сериозно, много- няма нужда да бързаш. Още ти е рано да бързаш, много ти Ами благодаря. да, но смятам, че все пак всеки трябва да преживее на по-ранна възраст. Можеш да напишеш думата възстание. Сигурно ли си, че се пише така възстание? Да. Аз обаче долавам, че има грешка. Къде? Трябва да се сетиш сама. С коя буквичка може да сме за? С? Представи си, че имаш 1 кг желязо, Да. 1 кг памук. Кое е по-тежко и защо? Памука? Защо памук? Виж, ще ти повторя. Имаш 1 кг желязо и 1 кг памук. Съм чувала, ей! Слушай. Успокой се. Имаш 1 кг желязо и 1 кг памук. Кое е по-тежкото и защо? Е, желязото сигурно. А защо желязото? Нямам представа. Добре, виж, ще ти дам нов пример. Колко килограма? Звънят, Да. питайте него. Добре, по-ще се върна. Така. Еднакво е. Защо са еднакви? Защото 1 килограм и двете. Добре, страхотно. Това ще го обясним на нея след малко, Добре. като се върна. Добре, Пак не. ти обаче не дай да подсказваш. Така, кое е по-тежко и защо? Еми, желязото сигурно. Ама защо да е Еми, желязо? защото е по-тежко. Добре, виж, повтарям ти пак. Виж, успокой се, искам да се успокоиш и ме слушай. 1 килограм желязо и 1 килограм памук. Кое е по-тежкото? Помисли. Добре, давам ти нов пример. Колко килограма си ти? 45. Представи си, че и аз съм 45 кг. И двамата сме по 45 кг. Кой е по-тежък от двамата? Представи си, че имаш една пръчка. Да. Колко края има тази пръчка? 2. 2 пръчки колко края има? 4. Така, 2 пръчки и половина колко края имат? 5. Защо 5? Защото са 2 пръчки и половина. Дай пак. Нямам Една пръчка колко края има? 2. 2 пръчки, 4. а 2 пръчки и половина? Нямам представа. Добре, давай сега, ще мислиме двамата. Представи си, че имаш, дай си пръщчето. Представи си, че това е пръчка. Да. Колко края има? 2, 1, 2. Така. Ако имаш 2 пръщчета, следователно 2 пръчки, колко края има? 4. 4. А 2 пръчки и половина, следователно 2 пръщчета и половина. Все едно си режеш пръста на две. Чакай малко, тихо, братле. 4 пръчки. Да, А тръгна да 4 казваш. и 4 края. Тръгна да казваш Е, нещо. демек 5 края. Дай пак, тихо ти, братле, тихо, моля ти се. Дай пак. Никакъв шанс. Питайте него. Добре, и до него ще стигнем. Чакай. Не, Добре. аз... да, ти сега ще го видиш. Добре, стой. Не, аз искам да видя. Дай пак сега. Ако щупим една пръчка на 2, колко края ще има? 4. Дами и господа, включвам се от още една дестинация, за да зарадвам хората с вейпчета от нашите партньори от Sugar Daddy. На колко си години? На 20. Страхотно! Някога, брато, имал ли си така фетиши да правиш секс с по-възрастна жена? Не е много. Не много. Не е много, да. Защо? Защото друго си е с по-млада или скала на твоите години. Друго си е. Да, друго си е. Добре, на колко години ти беше първия път? Еми обикновено, нали знаеш, става на 18 по-рано. Добре, на тебе. В тази възраст, да. В тази възраст. Да. Добре, сега, братле, искаш да спечелиш едно вейпче от нашите партньори от Sugar Daddy. По принцип искам, да. В принцип искаш. Добре, сега, къде си насочен интересите? Футбол, примерно, гледаш? Да, футбол много Който е харесвам. любимия отбор? Реал Мадрид. Колко пъти Реал Мадрид са печели шампионска лига? 14. Добре, братле, страхотен си. Тази година 15. Тази година какво? Тази година 15. Страхотен си, братле. Заповядай едно вейпче от Sugar Daddy. Мерси много. Чао, приятели. Чао. Деца имате ли? Не, А на колко години сте в момента? 28. Май ви е време, а? Това е време. Добре, а ще се жените ли?
Вече сте жени. Не сме жени. Еми, айде, вече е време да падаш на коленца, брат. Верно. Добре, някога представя ли си ти да имаш връзка с по-възрастна жена? С шугар мами, примерно. Може би съм имал. Може би. А ти с шугар дари? Не. Добре, сега. Ще направим една игра. Той ще ми каже на ушенце едно нещо свързано с тебе. И ти ще ми кажеш на ушенце едно нещо свързано с него. Къде ви беше първата целувка? Люлин 7. Добре. Ела, братле, да видим дали ще отговориш правилно. Къде ви беше първата целувка? В Люлин. Кой Люлин? 7. А така! Браво, машина! Честито, братле! Спечелихте си вейпче от нашите партньори от Sugar Daddy. Кой иска да го вземе? Ай, заповядай. И много любов още ви пожелавам и време е вече да се ожените, май, а? И аз камера. Чао, чао.